Добър вечер и с прогнозата за времето. Следобедът у нас беше топъл, дори горещ, с максимални температури от 29 до 35 градуса, но утре температурите ще бъдат с градус 2 по-високи. Ето и подробностите. Сутринта температурите в населените места ще бъдат от 13 до 18 градуса, по брега на морето около 19. През деня отново ще преобладава слънчево време. Следобед над планините ще се развие купеста облачност и на места в масивите от Западна България ще превали и прегърми. Максимални температури от 31 до 36 градуса. На Черноморието ще бъде слънчево с слаб вятър. Температурата на въздуха ще бъде около 27-29 градуса. Тази на морската вода от 20 до 23 градуса, а вълнението ще бъде слабо. Над планините преди обед ще бъде слънчево. По-съществени заоблачавания ще има над масивите от Западна България, където, както ви казах, на места ще превали краткотрайно. Максимална температура на 2500 метра около 11-12 градуса, на 1500 метра около 18-19 градуса. В понеделник денят отново ще бъде слънчев и горещ, с температури от 32 до 38 градуса. Късно след обед и през нощта срещу вторник над Северна и Източна България ще превали и прегърми. В Добруджа и на Трудопите ще има условия за силни грамотевични бури. Във вторник и в сряда виждате температурите ще бъдат по-ниски. На много места ще паднат краткотрайни валежи с грамотевици, по-интензивни ще бъдат валежите в южните райони, където ще има условия и за градушки. В четвъртък ще бъде хладно с значително облачност и превалявания в Югозападна България. Такава е прогнозата за времето. Прекрасна вечер от мен!